Майни. Няма вече. Ами какво ще яде сега, Диди? Ягода? Ягода. Ми вземи си ягода. Да ти я срежа ли? Да. Добре, айде. Много голяма? Да. Ето ти кремче. Бе, лакомник. Дай да я срежем. Айде, ето виж, готово. Готово. Вкусно ли? Да. Цялата торта можеш ли да изядеш? Да. Не се съмнявам. Ще ти стане коремчето двойно по-голямо, ама може и да можеш.